Ами, дефни за тук тогава, в никой случай. Орис, виж, това стана си Орис. Това е спрял, даже и си оправи двигателя. Ами, какво да прави човека? Няма проблем. Не, той сега, защото е прегорял. Чака да знаеш какво. Окей. Никой не мърда. Може да кажеш, бе, харек да Какво да гифтата? Не може. също да де. Това трябва да я дава тикети, нали? Ма той не сте. Той гледа машината да не се развали. Там Алина Лесков. Кичо, как да ви наляво, веднага поверни в дясно, тая червената кола, има едни улички, такива, където може би отзадиш, може да паркираш. Кичо, поверни в дясно веднага. Аз съм била там парки. Как лезем? Модника. Какво да гицата? Балото. Има, обаче е така отзаде. Трябваше да вляза там. Сега ще реша така да увънна. Само 20 милиона. Много. Да. Щеш? 4 Българи. Да. Аз не ги разпознавам, ама. Има, отзаде има места, но трябва да извъртим. Защо не ги подписвам? Червени. Без как друго дава, бе? Червени. Иди да ходи. Реко. Е като сватба. И той излизаш. Каре. Може да ни излиза. Сигурно продава размера. Дай. Дай отзаде там ще паркира. Тук има много. Тук има тук. С червения почат. Мисля, готвим Кай има един син, бе. Те излизат. О, тая е каква блестяща. Много обичат стремените работа. Май, че е там от другата страна е. Бебе, тук е. Какво си правите интересно, Барб? Трябва да видя вече. Той този спочака още малко. Никога няма влезе. Той има пашка с него. Има. Това трябва да влезе и няма спрат.